Здравейте на всички, аз съм Вегефон и продължаваме с шести епизод на Майнкрафт. Ти се любиш ти. Ти се любиш ти, саражаш ти. Така, стига толкова. Колкото толкова. И веднага ли идваш да се качиш, ма? Ето, винаги, винаги идва да се качи. Най-сега ще удара вече. Йо, ти пися. И пуснаха експи, карай. Така, оу, нямаме храна вече. Какво правим? Какво ни търпим крави? Да си една и две. Стани по моста. Е, чек, чек, аз може да имам аз кухнята, трябва имам храна. Ето, имам. Така, Стив не мисля да хова за лава. Искаш ли? Не хова. Да си направим enchanting table, защото имам 19 лева. Оху. Така. Ето някъде си бях направил тук пъти за лава. Тук чувах лава много пъти. Драги зрители, отиваме за лава. Тук ли трябва? Тук сме. Рибка е. Аз съм направил стълби, вижте, вижте колко елегантно. Тук търсих диаманти, нищо не намерих. Опа, опа! Господи зомби. Тук нищо намерих. Ето тук, тук се чува много силно лава. Се чуваш ли? Да. Ето чува се, чай само да набуча на клипа да се чуй. Да се чуе. Ето, чуете ли? Чаете да тук само как са настройките. Сега чуете ли? Ето, чуе са лава и то доста голямо количество. Затова, това колко е това? 52, това е на 30 звука. Така, почваме. Стефан, тук някъде има лава. Само да, само вижте, защото съм тук нарушил кофа с вода, да има леви лавата. Ето, мисля, че е. Много силно се чува. Не е тук. Чакай се. Ма не, да не е над мене. Не е над мене. Много близко, на един блок е тук. Тази не се подкопая. Право, флат. Почвам на тук. Ето тук какво изравя. Тук ли е лавата? Не. Вършно много да ме разкапа на тази лава. Е, сега така, ако се вклипаш, виждаш ли трябва да съм факла? Трябва да съмиш факла. Тук е. Ще чу долу това преслушва. Тук намерих кола, тук от Деви съм купал, да. Върви. Ще си купая с кола. То може да е точно тук на място на кола. Са затрънати, по-за да не мога излезеш. Не беше, излезна бе, ако излезе на лава веднага, аз имам и кофа с вода. Само се окаже така, че да е... Диамант! Тук има мина, значи. Не знам какво има тук, ма... Давай надолу, давай надолу. Още надолу. Ударих ми джекпота. Чакай. Така, всичко е нареди. Малко се развикаха. Намерих ми 3 диаманта. Може ли можете отзад? Уля, желязо. Остана голд. Сега остана голд, лапис, червен камък. Ето ми червен камък, това зелената, какво беше? Смрак. То вече мисля, че не виждаш. Така, време е много внимателно. Не са 3. Не са 3. 4. Не по съплак, не знам какво. Ей, тук нямаме толкова смел вече. Ами видно вътре води мощи. Чакай, ще дома живе мъж и лава, аз така се стреснах, че ще избори. Тук няма. Оле, долу ще! Оле! Обаче ще имам вече много зловещо лава. Тук сме, Стефане, тук сме. Опа, чай е тук само да ни текти от някъде. Да не е под камъчето. Не. Почнаха да ми се превиждат на всякъде. Оу! Тук сме. Добре дошли. Този път съм много доволен, че се знам. Това. А това може ли да направи нещо на диаманта лавата? Да, веднага го гори. Толкова ваше не стигна ли за обсидиан?
Присуши се. Але ги колко много. Добре, добре. Този път направих много добър рън. Ой! Ой, ние сме в мина. И тук съм копал, хубаво, че не съм се знал. Обаче, на две квадрати ще ли са? О, те са на доста квадрати. О, те са на доста квадрати. Та лава е доста квадратна. Тук даже има лоща лава, нали? Вей, във витъкша много трудно да купаем лава. Тук не знам къде просто ще извира лава. Така. Откъде е толкова вода? Ей, тъпа, тъпа грешка! И трябваше се да даде така нали, на два блока. Или там на колко. Ай, виж какво стана на два. И на два блока. Виж какъв стана дърт. Какъв? Виж, има сини точки. За какво така? Така, добре, добре, обаче и там видях. Добре, то сега много опасен. Това вече го закривам. Пазар е закрит. Не! Добре, он вас се закри. Сега. Скопай го. Ох. Виж, че от всякъде идва лава, бе, човек, как да го изкупам. Ой! Няма да стане толкова лесно. Е, тук почна да става. Съвсем малко лесно. Боже, камък и после го мали. Няма ли да се спре? Ми, тя е много иначе се спре, така с... Ох, това е много дълбоко, бе. Това е много дълбоко, е. Ии, пък веднага извира. Правим сега никаква идея. Добре, те тук защитени ли са поне от лава? Не мисля. Но аз мисля, че това е един квадрат обаче. И това тук отдолу. Защото ако един квадрат трябва да се... Да, един квадрат точно така. Ама тук не е. Добре, ще ли видим? О! Умрях! Кофа с вода! Бързо бе! Не там! Добре, тук сме. Живи сме. Там са на малко колче, аз си го скъпам. Че ние тук съществахме с тези диаманти и кол, мол, забравихме всичко. Айрон, майрон, злато. А ние обаче сега умрем с тези диаманти. Ти казвам, ще щупа. Бори ги остави в честа поне. Ще щупа кой да дърват. Е, много гадно место. Та пак ще заделя. Гали бе! Иди мога да се докопам до там бе, дето искам. И сега тук стегни. Няма бе. Това е с един квадрат. Това е равномерно. Сега те на един квадрат ли са? Сложи вода, бъде. Не са на един квадрат. Ако успея обаче да сложа дърт. Да, успях тук. Там успях. Ето път това нямаш как да го спасам. Добре. Вече мога ли да скопам? Ето този шибан квадрат. Мисля, че не. Това е много скопа. Много. Не трябва диамант на кирка. Няма стане работа. Довери се напред. Чакай. Ти имаш ли бърко? Какво те? Не, а така няма стане. Тя първо всичко, ето виж. Еко става. И много гадно не се сега. Важното, че нямах даймонд. Да, важното, че не се намерихме. А така, пресено и се пресушу това. Да, бе, верно да го пресушам. Лошо, че му стана дърт. Защо работа даже с такова изкоп... Виж всяка малко дърветата вънка. О, боже. Да, много е човек, тук някакво... Хипер... На здраве! Мерси. Ей, най-накрая! И сега, вижте какво се прави тук. Цък, сега. И сега тук се молиш да не тъпто ти кити лава. Ето я. Обаче молитвите някой път може да не станат. Съдна с малко шарох навътре. И се чуда кола пра. Нема разкочиш, няма нищо. Чай сега да го помисля малко. Гъ. Така, ето спасихме. И сега тук вече като пуша. Пак ще Не, не, тук ще дойде, аз тук вече имам камък, дай да слушам. Така. Тия камъни е тука. Аре,
Ничего. Мога да скупая, тъй тези 3 камъка, мисля, че той може да скупай. Да, ти кирката по диаманта. Не, то не може да скупая. А, може, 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 тихо. Само да успея да слуша. Да, ето и този може. И тук този също може. Тя мисля, че не могат. А, могат бе, могат. Ей, тук и това може. Не, всъщност това може и да не може. Ей, там, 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 там. Тук, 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 не. Добре, ходим да си правим диаманта на кирка, нали? Не, още тук ще направим место. Ще стигна, ще стигна. Ще ми стигна, бе, как? Идеално, идеално ги намерихме, идеално. Просто, и ще направя ферма за картофи. Обих на зомбия ни пусна картоф. Дай, сега трябва да даде ачивмент. Не, I'm sorry. Сега мисля, че те бяха, дето могат да ги... Не. Не, ми рискуваме. Те умоиш. Що толкова бавно е? И бавно, това е обсидиан. Това е здраво. А това за който служи? Тук ще излезе и лава. Няма. Тук нали ги запасихме тебе? Ей, този псен. Нали отдолу служихме блок? Така, ето сега тук вече става трудната част. Той е, мисля, че не е. А, и той е, бе. Чакай, обаче, чай ще да влезе вътре. Така. Копаш друга кирка, какво правиш? О, какво правя? И течка, хубаво, че се обаждаш. А, защото гледам тебе за това. Колко? 1, 2, 3, 4 обсидиани трябва. За какво? Сега гледай. То няма стане работа, то ми трябва кожа от крава. Вързи ми да. Отивам да, отивам. Има притиска толкова. Тук виж какви технологии има, гледай. И двете страни. Да, от двете. Ми то така, слагам от едната, то си отива от другата. Викам, аз си. Тук, тук не мърда има диаманти. Кой ниво смисъл? Веднага ще кажа. О, не, тук сме високо ниво. Фур, как ги намерихме? Зад кола. Друг път видали кола ще го купая. Това е божество. Сега, дай може и кожа. Имаме 6 плюс 5. Колко прави? 11. Добре. Сега, трябва да вземем 2 диаманта обаче. Трябва да бъдат жертвани. 2 диаманта и какво? Една книга. Книга? Внимавайте да не изгасне мотор. Какъв мотор бе? Сеца бе, от бункера. Добре, само след така се правиш. Легни, че е тъмно, ще ти бъдам от къщата. Добре, чакай сега да помисля. Много внимателно трябва да се помисли. Книга как се прави? Айде се буди. Ей, телефонът ми баш ще ми звънне. Я дай ми кой звънне. Samsung S8. Така, всичко наред. Ся. Аз така държа телефона, засипвам го, слушалка ти и гледам. Така, обаче как се правиш книга? Някаква идея. Аз имам идея. Не трябва да берем шуваркина. И да убим. Сега може да върдат, не може да върне нещо. Не. Паяк? Аз заградих с огради. Нямаш да върз... Ала, тук са всички. Муу, как се чува? Вход свободен. Те нам дадат курси. Да, бе. Кожа вече. Ой, ти трябва кожа? Ами, не знам. Ще убием се малко, брат. И трябва да видиш още. Стига това. Колкото да имаме малко мръвки. Малко да искам да вземем. Взехме 12 мръвки, което е стабилно. Кефрите, мехи ще има кефи. Да, бе. А четвърти клип съм го гледал. Четвърти епизод. Пети? Пети май го пети. То е 6, нали бе? О, да, да. То е май 6. 6. И нещо съм бъркал пак в началото. И снимай, снимай, и аз бързам, бързам да споча. Така.
и сега гледай сега какво правим. Ей, яма съм прос! Не спром ли ентерпелата да там, ба? Няма. Виж какво голямо дърво. Та право те изпортва до там, нали? Да, бе, телепортирам ентерпелата право до там. Аз му ти го гледал в Бедуарса, като играеш. Бе. Шудеркин. Да, бе, трябва да берем малко. Живо не бръжи да умерят. Да, не ли? За да може да израсне пак. Иначе не израсне. Ми, не, само че да засей семи и на другия ден да го вземеш. Ще израсне ли? Ето това не е място на семи. Еми, таквото и да е някакво дръвче да засей и другия ден да го изкопаш. Разбирам да го подрежеш, но да го изкопаш е нещастно. Така, лежа. Мисля, че едка спреш. И залез. Така, слагаш, едка слагаш хартията. И до нея най-отдолу май така саш кожа. Ох, книги. Се чекай обаче за направо. Още една. 12, 4, 6, бам. Тия хора не се спряха от сутринта, значи. Какво това? А това за книги? Да. Гледай сега купя. А ти можеш да слагаш тук това нещо за книги, да книги ли слагаш там? Да се цък, цък, къде? Давай, давай, ще виж. Па, викам, че не ми стига нещо обсидено. Цък, цък. Какво това? Чародейска маса, магиосник! Я как се попрашам това? Енчантвам неща. Я направи. Чакай сега да им... Е, тука ли? Да, е, тук ще скопая. По-тихо е! И тръгаме да се надвикват тук сутринта в 11 часа. Ако с малко трябва хоча работа. Абе, 11 часа. Пак сутрин. Аз скъсвам 2. Това ще ви кажа. Да видим сега, че трябва да приемем някакви неща. По-тихо, бе! Шипнете си! Знаете ли моят микрофон до къде фаща? Сега, чакай сега, трябва да мера. Ако стоим тука чародейската маса, трябва да... Леса. Ей, лапи с лазурите. А не, то всъщност това не е 1,8. И ето, почваш да инчантваш. Напред нещо да. Чакай де, само му пришпорваш. Така за първо подвиждам. Ето, гледай го. Това вика, трябва да познавам ли нещо? Ей, така не фаща ли, бе? Трябва да има едни неща, дете така да префърчат. Чак всъщност, преди ми беше до 8 да? Сега до кой ще е? До 3. Но това само като игри му правиш или други работи? Не, всякакви, всички може да си инчантваш. Ето, къде си го инчантваме, още едно. Острота едно. Това, като го чупа, какво ще ми даде? Три книги, нали? Да. Защото аз три книги го направих. Така. Значи... То съм спусна. Значи пак ще го направим, ще го сложим този път на по-горния рафт. Сега ще виж какво да. Дава ти enchanting level и имаш 30. Ето би библиотекарят. Учи направих нещо. Ай тук. Вече прифърчат ли? Не. Why? Диамант на такирка си инчанти. Абе, що? Нечупливо с едно ефективно, с две са не се знаеш колко по-бързо ще троши обсидиана. Са... Ей, това... Той са, нали, удавите с кучи, които ще се изнерва. Чай да се развикам яс. Мина и мила. Ай, бе, как е меч? Мечът е шибан, обаче бронята му си не чантим. Четвърти лил, нищо няма направо. Обаче не по тушките. Наградника. Добре, баш на мен съм солил. Първи лил, всъщност си четвърти, ще ги не чантим. Първи.
първи. А, втори, що ми даш втори, искам първи. Стана вече мощно, а? Така сега обаче да стане това, това, това. Колко минути също се купим ли 15 минути? И то 20. Нещо сме да направим на ферма за 20 минути, а? Почваме. 22. Ти ще си тук ли? Трек спакта не ще се примира. Мале! Така, вече сме тук, техническия проблем е оправен. Да съндираме. Не, чакай, нищо все още не е оправено. Има още технически проблем. Тук сме вече. Тревогът слуша, тук нищо не се чува. Да, един вид нищо не се чува. Тук може да гърмят бомби, нищо не се чува. Обаче ние забравяме да направим такова, да си направим крафтинга. Не крафтинга ми е това. Така. Ей! Какво си направих аз, бе? Каменна кирка! Ето ги, бе. Пак нещо се гонат вънка. Кучета, котки. Трябва да направя такова, бе. Не такова и такова. Ще направим тук. Мислиш, бързо път не са такова. Не, то няма, той има лебеда, няма са такова. Сега да няма добре, да си не изтъпчи. Това излежда много квадратно. Да, трябва да го продължим малко. И без това, че имам неща още. Ще го продължим малко, обаче ще се засия картоф. Колко картоф имаш? Един. За какво ти картоф има? Е, не ще го разсеем. Чай си. И поне със същите ти ще удължим малко фермата. Е, не, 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 не. Добре, кали. То няма да бъде. Кое е? Е, тук е завърца. Чекай, че съм да не си. Така.
това? Тук имаше такова зърна, къде са такова, къде са его. Ей, това са семе ли бе? Да. Лицерна. Не ми ли става? Тото става лицерна, става. Вода пък се нямаме, просто чудесно, сега ще нападна и зомбита. Нема ли са тука? Али телепортирай се. Е, сега се справа хвърляме, бе. Не, не всъщност сега. Не, няма го хвърляш. Ако можеш да изключиш зомбитата. Да, направо ще ги слуша. Хубаво, че има си ти. Опа. Ма играта не иска да изключвам. Трябва да мира. Само докато засеем картоф. Да ни губят времето. Ана. Може да ни фастанах. Знаеш пи колко храна от капсаланото печене? Колко? Храна от капсаланото печене. Като ги опечем после на печката. Да, да, да. Знаеш, дава по 4 или колко давах. Хучил да убих 1-2 маскерите и взех и уния. На уния май не ги взех. Убих на маскерите. Нападнаха ме, докато заграждах и там оградка ти, докато правих. Уху, 32 ще инстигнат ли за двете ни? Не. Що бе, ако по него има 16, ще не стигна точно. Епа, топа и баш 16 няма да има. Ще Ще стигна, ще стигна. Това за което го мислих ще стане. Още само стига толкова. Други си ги се и си растат. Да, да, то ми свърши без това. Просто ми да бъде да цяло, да не остане тарата. Отровен картоф! И да отим да убием един скелет. А, да. Само да хапна нещо. Ще отим да го отрепим. И ти кажеш ги намериш, те идват ли са? Дед би трябвало да се спавнат, ето ги. Някъде там се. О, как са ми сега нича. Ето го. О, виждам два крипера. Бам не ги ли? О, какво стана? Защо така анархия? Бам! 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 Нека ето му кокол. Ами кокол му трябва. Кол! Бам и ти! Айди бе! Бам! Бам! Дай ми кола. Дай ми кола, дай ми дърта. Дирт, мирт. Докарай ги е там при това. Да ги има. Кола? Е там към кола, там ги докарай. Е, не, не трябва да се кола. Дай нали купахме там, дед намерихме диванци. Зомби. О, ес! Сега ще почнат да стрелят. Никъде. Аз съм с баяка бронетиници. Ординя уби другия. Без диск. О, лък. Блин. Грин. Добре. Значи ще стрелят много. Чао. И сега ще го порам. Я съм виж колко стрели имаш. Те са изкърци. Те направо му подрязах. Виж паях фермичка. Така, и ся да вземем тези, да ги направим бам. 15. Един път на това на Иван. Да забравя да се изключи за това, защото да знае сега аз не е малък. Тогава какво беше, колко смяха хвърлих тогава? Да, аз срани нещо лайн или който така гледам да заглуша, просто не се чуеш, защото тъпо. Не за друго. Ся, трябва да направя също обаче хартия за книги. Това бъде на това. Какво си сега вече така е това? Ми за да правя 30 лева да монетирам към някакви неща. Деца падат някакви Power 4, Mauer, глупости ми опусти от един път, дето ще ги трепиш. Виж? Мънка продължава. Не може да си го направиш, го заглушаваш някакъв копче, бързо да го заглушиш. О, никаква идея. Може би има, може би има, не знам. Може би има, но ще забравя да го отглуша или без скръм ще го натисне, ще стане проблем. Пък така ми е много по... яко. Така. Сега, да отидем на това, да папера, да направим това. Да се и това, да се имам тези. Ти сега ще издигаш ли? Сър, не. Сега трябва да отида да ям, аз само ще закусвам. Еми... Ще ме изпратиш този път.
Да. Драги зрители, това беше от 6-ти епизод на Minecraft. И да, направихме ферма, открихме малко диаманти, направихме тук, това ще го доразработваме малко, И това пише всичко за този епизод. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк и не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!